Здравейте всички от YouTube, аз съм Жоржомир. Това също в разговора е Дръвтар Дон 11 или Роско, както там се казва. Абе, няма значение, бе. Дръвтар Дон 11 съм само в това. Добре, в YouTube, както вече виждате в YouTube имаме наш канал нов, BG Gaming The Best. Сега ще ви покажа Need for Speed Carbon. Избирам си става на дрифт, искам да ви покажа. Тук нитрото си ми е включено, нямам карти, колко пъти да върта. Така, аз съм на кариера, мога и в момента на Quick Race. Обаче ето ми е кариерата и съм още в началото и съм с Mazda RX-8. И Дръвтар до 11 и той е с тази маздичка, готина е. Сега ще ви покажа дрифт. Какъв дрифт ще правим? Горе планината. Да, аз ще снимам клипове за състезания, той за дрифт. Ще качваме и други игри, ще теглим на комплет други игри. Ще ви покажем днес, ще заснем също на Сампа, на Майнкрафта. Аз вече в момента качвам някое и в момента ми лаги. О, на Сампа днеска едва, аз няма да мога да успя. Що? Защото така, не мога да карам хубаво на лаптопа. Че ти ще се возиш. Добре, ама не мога и да стрелям. Ще правим нещо като дрифчи. Да. Може и аз малко да си покарам ще. Я съм да видя моето... Ма в една кола да мога да снимем всичко. Добре. По-късно ще заснемем, сега е началото на вечерта, ще заснемем още 2-3 клипчета сигурно. Да поясним, значи не знаем кога ще правим клипчета, може би всяка седмица, няколко ще видим, не знаем. Защото днеска преди, може би 20-30 минути решихме да си направим такъв канал. Ще пуснем, ще направим група във Фейсбука, да ни казвате, да се абонирате там, в Ютуба, навсякъде. Не можа го взема този вой. Летя. Майко! Във всеки един нов клип в началото ще казваме кой е този, който дрифти или... Гошко! Чакай, аз съм Жоржомир, бе. Жоржомир? Имаме един страхотно голям проблем. Ето, аз печелих с 70 000 точки. Първия клип няма звук. Що бе? Не знам. Ма кой е този първи клип? Чакай да спър клипчета. Довиждане, това беше от нас. Ще има още клипчета. Абонирайте се, дайте ръчичка горе или коментирайте. Може и двете.